Искате ли да нарисувате портрет като този? За целта трябва да използвате правилата за пропорциите на човешката глава. Разграфете обикновен лист А4. Разделете го с една вертикална и една хоризонтална линия. В този случай портретът е в анфас. Позиционирайте го в средната част на листа. Направете два кръга, голям за горната част на главата и малък за долната част. След това разделете лицето на 3 равни части с помощта на 3 спомагателни линии. Линия на косата, линия на веждите и линия на носа. Очите се намират точно между централната хоризонтална линия и линията на веждите. Върхът на носа е точно по средата между линията на веждите и брадичката. Долната устна е по средата между носа и брадичката. Ушите започват от линията на веждите и достигат върха на носа. Използвайте линия и пергел само в началният етап, когато все още се учите. Най-добрият вариант да се упражнявате е с пряко наблюдение на обекта, който рисувате. След като черновата ви е готова, можете да я прехвърлите с помощта на оризова хартия. Използвайте мекият въглен за средният тон, по-твърдият за по-тъмните тонове на светлосянката, а гумата или бял сух пастел за най-светлите тонове и отблясъците. Ако урокът ви е бил полезен, не забравяйте да харесате видеото и се абонирайте за още.